Бившият здравен министър, професор Костадин Ангелов е в студиото. Той прие поканата ни да отговори на важните и тежки въпроси в здравеопазването, които повдига служебния кабинет. Професоре, да започнем от това. Видяхте видеото. Да. Тези три съдби са на реални хора. Едната, за жалост, приключва с фатален край. Оттам насетне и въпросите за това, което се е случило респективно в правителствената болница Лозенец. Имахте ли вие, като министър, сигнали за нещо нередно в болницата, която управляваше до оне ден професор Спасов? Много са тежки тези съдби, които видяхме. С много такива съдби съм се сблъскал в качеството си на директор на болницата. С много хора съм говорил. Имам и близки, които чакат трансплантации. Много е тежко, особено когато загубиш битката. Това е най-голямата битка, която човек води за живота си и понякога това завършва фатално. Ами дайте да помогнем на тези хора, като се опитаме да разберем какво се случва в Лозенец. Да, над 1050 са чакащите в България за трансплантации, различни по вид. По отношение на болница Лозенец, в момента приказките са много. Никога не съм си позволявал да говоря неща, които не са доказани като факт. Имахте ли информация за злоупотреби от поверената на професор Спасов болница? Хайде така да го задам. Първите информации, които са се появили в Изпълнителна агенция Медицински надзор, са докладвани в Министерството на здравеопазването и веднага е разпоредено всички документи да бъдат изпратени в разследващите институции. От вас? Именно, да. Именно в ДАНС и в ГДБОП, като Министерството на здравеопазването да бъде своевременно уведомено, че това се е случило. Така че, вероятно, резултатите сега са факт и това позволява на настоящия здравен министър да ги изнесе. Държа да кажа, че институциите сме си свършили работата, което означава, че държавата е работила, за да може сега доктор Кацаров да говори, защото единственото нещо, което аз виждам от него до момента, са само приказки. Тоест, вие казвате, започнали сте по времето ви като министър проверка срещу болница Лозенец за сигнали за злоупотребата. Казвам, че Изпълнителна агенция Медицински надзор са констатирали в документите според тях неща, които будят съмнение и са предприели действия съгласно закона и законът е спазан в срок. Вие знаехте ли, че има трансплантация ставаща по третия начин в болницата? За това ли бяха сигналите? Хайде сега малко да конкретизираме, защото знаете каква информация беше изнесена. Включително от един сайт беше намесено името на бивш главен секретар на премиера тогава Борисов Веселин Таков и т.н. Имахте ли информация за това, че определени пациенти от четвърто място могат автоматично да станат първи с едно телефонно обаждане? Това, което казвате, меко казано, ненормално. Главата ми не го побира, че е възможно. Нито знам кой, как, на кого и защо се е обаждал. Изчитам, че доктор Кацаров, след като казва това като А, трябва да стигне и до Я. Защото в другия случай е пропаганда и той се стреми по някакъв начин да урони доброто ми име или на някой друг, което на практика е нещо, което се е доказало в съда. Чакайте, професор Спасов вече беше отстранен. Защо смятате, че това е и персонална атака към вас? Защото беше казано, че може да се обади или премиера, или министъра на здравеопазването. Нито един от двамата става ясно, че не се е обади. Вие не сте провеждал телефонен разговор за, никога, за който и да е пациент? Никога, откакто съм начело на Александровска болница или като министър на здравеопазването, не съм се обаждал на никого от Изпълнителна агенция по трансплантации в хода на една трансплантация. Нещо много важно. Никога не съм знаел кои са реципиентите и кои са донорите в хода на една трансплантация. Само сме се интересували от здравословното състояние на трансплантираните. Какво трябва да стане сега в правителствената болница от тук нататък? Ръководството е ново. Това обаче не решава като с магическа пръчица проблема с всички тези чакащи хора и те продължават да умират. Видяхме случай от Варна. Вижте, проблема с трансплантациите е многогодишен. Аз ще ви кажа ние какво започнахме и какво направихме. Проблема е започва от така наречените донорски бази. Много е важно координаторите по донорството в тези бази да са добре обучени, да са мотивирани. Ние увеличихме тяхното заплащане. Създадохме тяхна характерна
длъжностна характеристика за длъжността, която трябва да изпълняват. Проведохме няколко обучения. Именно за това, когато сменихме ръководителя на Изпълнителна агенция Медицински надзор и сложихме доктор Деянов, именно в тази посока го направихме. Доктор Деянов е човек, който влага цялото си сърце, за да може да подобри трансплантациите, и той го е правил неведнъж и дваж. Така че проблемът е много голям. След това е състоянието на реципиентите. Реципиентите в България и всички регистри, които ги следят, не действат, бих казал, не действат по начин, по който да ги държи в много добра кондиция. Понякога, когато се викат хората за бъбречна трансплантация, които излизат от системата съгласно имунологичните си профили, от тях почти нито един не става за трансплантиране заради състоянието му, заради нивата на креатинин, урея, заради най-вече неговата кондиция като един подходящ реципиент. Много медицински станахме, дано да ни разбират нашите зрители в момента. В периода 2019-2021, казва служебният здравен министър доктор Стойчо Кацаров, в болница Лозенец са извършени 14 трансплантации от живи донори. Всички са от Украйна и Молдова. Има всички основания да се смята, че тези хора, тъй като реципиентите им са чичовци и лели от Израел, Япония, Германия и Оман, не са дори в роднинска връзка. Имали ли сте свързани ли, пак питам, бяха част от сигналите, които вие сте получили като министър и с това? Нека да изясним факта, че Министерство на здравеопазването не е разследваща институция, а органите, с които то сигурно разполага, сте имал информация, именно професор. Изпълнителна агенция Медицински надзор, цялата документация, която е била с някакъв тип съмнения, е изпратена на компетентните институции, които да я разследват, за да може да има съответно резултат от тази проверка. Тоест очакваме. Аз така мисля, че институциите трябва да свършат работата. Другият голям скандал – отстраняването на цялото ръководство или почти на цялото, защото част от управителния орган в лицето на Александър Оскар подаде поредица от сигнали срещу настоящото ръководство, беше отстранено. Какво се случва в Александровска и откъде беше продиктувано напрежението вътре? Сега, оставката на доцент Оскар е заради това, че отговорът на директора професор Борис Богов за натрупани десетки милиона левове, тъй като той отрече, е лъжа. Кой лъже, господин Ангелов? Вие бяхте дългогодишен директор и вероятно голяма част от обвиненията индиректно са към вас. Вижте, проверката на Александровска болница не беше точно проверка. Това беше една наказателна акция, която беше извършена от Министерство на здравеопазването, след като не можаха да намерят нищо за мен като министър на здравеопазването, с което да ме атакуват, решиха да ме атакуват като лекар. Не знам дали можете да заредите таблиците, които помолих да пуснете на екрана, за да видят вашите зрители. Те са от официалния сайт на Здравното министерство, нали така? Да. Колеги, да ги пуснем. Нека и зрителите да ги видят на цял екран. Така, ако в... Не знам дали добре виждат зрителите. Виждат, в... Да. В края на 2012 година, не знам дали се вижда тук, загубата на лечебното заведение е приблизително 30 милиона лева. Тоест, тази загуба тогава е 30 милиона. В хода на годините напред, от 2013 година до 2020 година, тази загуба се увеличава с приблизително още толкова. И защо се натрупва тази загуба? Нещо много важно. За хората, които са управлявали лечебни заведения, знаят. А именно заради следното. В лечебното заведение във всичките тези години, не гледаме само горните редове, за всичките тези години, гледайте и собствения капитал, се вкарва допълнително техника, апаратура по различни проекти, включително и закупувана от болницата. Тази апаратура има така наречените амортизационни отчисления. Именно тези амортизационни отчисления формират загубата, която виждате горе. Но тази загуба, която се формира горе, на базата на вкараната апаратура, вижте приходите с колко приходи започва Александровска болница през 2012 година. С 37 милиона. Вижте и приходите в 2020 година. Те са 78 милиона. Вижте средната брутна работна заплата на един
работещ в болницата. Тя е 722 лева. Вижте колко става средната брутна работна заплата 2020 година. 1700 лева. Да укрупним всичко това, за да не объркаме наистина зрителите. Самия министър Кацаров, служебен министър Кацаров, потвърди пред Българското национално радио, че дълговете на Александровска болница възлизат на 68 милиона лева и са натрупани, казва той, по време на вашето управление като директор. Така ли е? Ето, отговаря ли това наистина? Ето това е лъжа. Защо? Защото дълговете не са 68 милиона, а това е така наречената счетоводна загуба, която аз наследих. 30 милиона счетоводна загуба през 2013 година. Откъде излязла тази цифра тогава? Не знам, питайте министър Кацаров. Дълговете на лечебното заведение за последната година са 40 милиона лева и най-важното, беше изпратена проверка, която проверка трябваше да излезе с одитен доклад. Вие да сте виждали одитен доклад до момента? Вероятно ще излезе. Кога? Беше обявен резултата от проверката. Това, което виждаме в момента, не е резултат от одитния доклад. Професоре, в какви отношения сте с доцент Оскар? Защото той се обяви срещу политиката, която болницата води, към конкретното ръководство, начало с професор Борис Богов, но вероятно има предвид и управлението на болницата по ваше време. Има ли сте напрежение помежду си? Никога не сме имали напрежение. Всички решения, които са вземани по времето, когато доцент Оскар е член на съвета на директорите, са били с консенсус и това е видно от протоколите на съвета на директорите. Каква е причината? Вашето обяснение? Вие познавате и него, и професор Богов. За мен е абсолютно изненадващо това поведение. То придоби изключително сериозен политически привкус. За първи път аз разбрах, че когато има проблем в една болница, се сезират лидерите на политически партии, които стартираха говоренето за Александровска болница в различните телевизионни студия. Вие виждате ли някакви корисни причини в това, което каза и направи доцент Оскар? Аз не виждам рационални причини, защото болницата няма опасност от декапитализация. Хората си получават заплатите на време. За последната година дълговете са намаляли с 3 милиона лева. Тенденцията за просрочените задължения върви надолу. Болницата като загуба в рамките на така наречената счетоводна загуба или финансова загуба за една година върви надолу, така че не мога да си обясня защо и какво се случва. Очевидно целта е аз да бъда дискредитиран. Сега, вие обаче разбирате ли какво ми казвате в този разговор? Казвате ми, че нищо от това, което изнесе вашият наследник, служебният министър на здравеопазването, доктор Стойчо Кацаров, не е истина. Цифрата, която казахте, не е истина. Само за нея ли говорим и за състоянието? Има някои неща, които са истина, но за тези цифри трябва да прочетем всеки един ред от тези цифри. Това, което се говори в момента, че лечебното заведение е пред катастрофа, това не отговаря на истината. И нещо много важно, тъй като тук говорим за лечебни заведения, които са големи структуроопределящи. Почти всички големи структуроопределящи болници в България имат такива дългове. Въпросът е, защо се трупат тези дългове и какво трябва да направи държавата това да не се случва. И нещо много важно, тази реформа трябва да бъде доведена до край. Защото не е проблема Александровска болница. Дълговете в България на лечебните заведения са над 600 милиона лева. Но това не е ли свързано и с онзи друг нюанс? Точат ли големите болници Националната здравноосигурителна каса? Вие имахте ли такава информация? Тогава, когато се говори за точене на здравната каса, това се доказва с факти. Трябва да има факти, които да бъдат изнесени, тези факти да бъдат потвърдени и едва тогава да се говори. Такъв тип хвърляне на твърдения в публичното пространство, за да извлечеш някаква публична реакция, е меко казано ненормално за мен. Попитах в началото на нашата ефирна среща днес професор Катърджиев за парите, които са вземали членовете на щаба и ще преминем към тази тема. Това е поредният смехотворен слух. В момента в публичното пространство се хвърлят само твърдения, които не се доказват. Няма време за истината, няма време за доказателства. Идеята е на всеки да бъде уронен престижа, за да може да се постигне някакъв друг политически резултат.
Добре, и все пак, страната е без щаб. Ще удържим ли на нов пик? Вашият наследник, доктор Кацаров, каза, че от щаб няма нужда, тъй като има доста функциониращи звена в Министерството на здравеопазването. Ще удържим ли според вас? Вие сте специалиста на масата. Вие сте лекарят. Гледайки какво се случи от началото до сега, аз съм обнадежден от факта, че в самото начало решенията се вземаха от хора, които разбират и могат да носят отговорност. Сега вече болниците са по-подготвени, знаем много повече за вируса и можем по-добре да се справим. А по отношение на управлението на тази криза, аз съм песимист. Това, което трябва да кажем в момента е, че управлението към момента, най-вече на вакцинационния процес, е провал. Провал е, защото от 150 000 вакцинирани на седмица, това число вече става наполовина. Това са почти вторите дози на поставените ваксини от нас в миналото. Не се прави абсолютно нищо. Хората се разконцентрират, като се коментира, че трябва да се вакцинират предимно и основно само възрастните хора. Нещо, което от епидемиологична гледна точка е алогично, защото само в България имаме такъв тип говорене. В целия свят мисли нещо съвсем различно. Професор, разговор с продължение. Много са темите, които те първа предстои да дискутираме. А пък аз се обръщам с покана и към доктор Стойчо Кацаров, служебен здравен министър, за участие в ефир.